Да направя един бърз завой от това, което установихме за траките, например. Траките са били хора, които вероятно очудващо приличат на съвременните скандинавци по външен вид. Те носят гените на сините очи, на русата коса, на много бялата кожа и тяхната хаплогрупа е R1A. На нея в момента носители са руснаци, шведи, поляци и не толкова българи. Това, което е в синьо, са образците от траките и античните балкански етноси. Както виждаме... Маниоти от Пелопонес и траки. Така, маниотите от Пелопонес са съвременните маниоти от Пелопонес. И както виждаме на плота, те се групират с античните български траки. Тоест, те имат компонент от тях. Ние нямаме, господин Иванов. Всъщност ние имаме, но е много по-малък. Тоест имаме, но е много по-малък, докато много по-малък е. Образците от траките в античността са много близки до съвременното население на Пелопонес. Не на цялото, а само на маниотите. Маниотите, да. Интересно. Какви са тези маниоти? Една етническа група. Това е много консервативна етническа група, която живее във високите планини на Пелопонес, за която аз лично знам твърде малко, за да бъда достоверен източник за нея. С времето, когато се наситят комерциалните сайтове, с образци от Балканите, те ще правят една по-ясна картина и тя ще се промени. Примерно, дори в комерциалните сайтове в момента, ако погледнем тракийските образци, които са вече много, те са има близо 100 секвенирани тракийски образци, нито един от тях не показва афинитет към българите, без никакво изключение. Показват към пелопонесци, показват към испанци, към исландци, към всякакви, но не и към българи вече. Преди не беше така. Господин Иванов, не знам как е в журналистиката, но Свети Тома Аквински е казал, че философията е слугиня на религията. Сега, това, което аз съм учил някога на учебните скамейки в университета в Дюк е, че историята е слугиня на политиката. Така че, искаме или не искаме, когато говорим, дискутираме тематика от обществена дисциплина, като произхода на българите, ние си оставаме в рамките на политиката. За историята също е казано, че историята не е това, което наистина се е случило, а това, което се казва, че се е случило. По това се има предвид, че някои факти се пропускат, други се изтъкват и всичко това е в, да го кажем така, услуга на силните на деня или на доминиращата обществена тенденция. Нещото, което изгражда колективната идентичност. Без колективна идентичност няма колектив. В случая говорим за етнически колективи. Ако едни българи смятат, че ние сме траки, други смятат, че ние сме славяни, трети смятат, че сме прабългари, четвърти, че сме иранци, и ако това започне да се учи в учебниците и всеки от нас така се го обяснява, за мен обществената кохезия ще намалее и това общество ще се разпадне. Всъщност, според мен, то вече върви доста бързо натам. Така че за мен с учебниците по история, които те изграждат идентичността ни, ние сме индивиди, но ние сме и част от един колектив. Тая колективна идентичност е много важна. Ако сменяме твърде често учебниците по история и историческите хипотези, тази колективна идентичност попада под удар. Попада под сериозен удар, който поне за мен, не съм убеден в това, което казвам, поставя под въпрос съществуването и кохезията на българския народ.